След разюзданите страсти на бъдещия летен хит ще ви отведем в другата крайност – строгостта и смирението на религията. Те вдъхновяват художника Димитър Минков и неговата изложба. Хора, ангели, разпятия и железни подкови се преплитат и сливат в картините на художника Димитър Минков. Изложбата е озаглавена "Хора и ангели", а с нея се отбелязва 7-та годишнина на галерия Париж. За вярата в Господ, за отчаянието и смирението, вдъхновено от тези теми, авторът ни представя творбите си, изградени изцяло от символи и знаци. Малки дървени капаци на прозорче се отварят в платното, за да се срещнат погледите на човека и ангела, на човека и Бога. Дълбока библейска символика е вплетена в абстрактната живопис на художника. В платната на твореца ще се сблъскате с падналите ангели, ще се докоснете до ключовете от рая и ще попътувате с дървената лодка на Ной. Отделете си време за изкуство и вижте различния поглед на Димитър Минков към библейските сюжети до 22 май в галерия Париж.